Аз съм Явор Бахаров. Днес ще продавам пици и надявам се да е забавно. Здравейте, кажете се. Окей. Искам това шунка класик. Шунка класик. Само ако е възможно без зелени чушки и гъби. Вашето име да го запиша, защото ще ви викнем по уредба. Лази. Лази. Мази. Да. Окей. Нещо допълнително искахте? Не, да бъде традиционно. Традиционното, окей. Мази, hello, Мази. И така, ти искаш още една пица да мушнеш? Страшно. Това беше? Беше шунка класик, голяма, без чушки и без гъби. Окей, шунка класик, голяма. Много вкусно. Много, нали? Мази ще извикаме. Още веднъж, без чушки и без гъби. Да, 100%. Чао. Заповядайте, хубав ден. Възможно ли е да ти попитам нещо? Актьор ли си? Не. Продавач в пицария, по-скоро. Сигурно. Защо? Защо когато дойдох тук, в университета имахме някакъв филм. Стъклото дом или нещо така. Така мисля. Стъклен дом? Да. Аз съм го гледал, да. Между другото са ми казвали друг път, че приличам на там на един. Да. Не съм аз. Всичко хубаво, чао.